Здравейте, драги зрители! Правя го това видео, за да ви предупредя преди да сте си купили този модел Elite Dispenser WDEB 2508. Проблема с него е, че използват материали, които не са годни за хранителната индустрия. Този маркуч става лигав, защото са използвали силиконова тръба. И когато се обадих на фирмата, която е вносител, Timetron, те казаха, че питаха каква вода използвам, и аз им казах, че с няколко вида вода съм го пробвал. Копешка, минерална, изворна, чешмяна. Винаги става тук лигаво. И като сложа водата вътре в бутилката, каквато и да е прясна с този вкус, който си го знаеме, и като излезе от тук, от студената, е с пластмасов вкус. Вече съм прекарал над 50 литра през системата и пак си я има този вкус. Да, водата излиза студена, но е с вкус на пластмаса. От магазина в Червен-Бряг Принцес ООД ми казаха, че така е с всичките. Само че аз съм ползвал вода от други диспенсери и няма вкус на пластмаса. И в гаранционната карта пише, че че може да се правят рекламации за производствени процеси или некачествени материали и компоненти, което това пада под тази точка. Но още не са решили дали ще дойде някой да вземе уреда и да го провери и да го тества или не. Вече ги чакам 2 седмици. Но затова ви казвам да не го купувате този уред. Има други фирми, които примерно не са с пластмасови и силиконови маркучи, ами са си с неръждавейки. Примерно този тук е много хубав, но аз не знаех за тия работи, докато не си купих първия такъв удер. Сега аз няма да ги чакам тях, да ми ги тестват, после да ми ги връщат и да казват, че нищо му няма. Направо съм си взел и аз едни медни тръбички, ни пластмасови, годни за хранителната промишленост, и ще си ги смена сам. Ще си загуба гаранцията, но няма как аз да пия вода с пластмасов вкус. И затова тази фирма Elite, специално този уред, Dispenser WDEB 2508, не го препоръчвам. И така, приятен ден!